Днес имам видео нови придобивки и някои неща съм ги отворила. И затова първо с вас ще отворим ето това. А да, и сега се връщам хора. Върна се хора, съжалявам. Опа. Да, трябва да махна този найлон. И въобще ще се върна след малко. Махнах найлона. Сега така, колкото с нас. Имаме ето това. Вътре. И ето това също. Три пакети. Първо ще отворим най-малкия. Стъпваме с ножицата. В него има ето тази чечица. Не знам къде се слага, честно. Сега второто е по-голямо като чили. Да, много по-голямо хора. Нека знае колко много. Ето тази шапка. Така. И последното е най-голямо. Добре. Я вижте хора. Чакай, това отвори ли се? О, даже се отваря. Ето. Можем вътре да сложим четката. И това не можем. Вътре слагаме само четката. Да. Ето. Разкарвам буквука. Ще го ставам на страна. Следващото нещо, което се защитваме ето това. Да. Ще започнем от лилавия подарък. Ето така изглежда. Да. Това е едната. Няма никакво. Само гледайте. А, да, и на другото има колекция. Гледайте хора. Да. Ето. Измете само да отворя този подарък. Да. Ето това. Клипче. Вътре шапкен съм. Ето. Той е. О, еха. Ето тези две пантовки. Много са хубави. Да. И ги прибирам отново. След това. След това. Добре. След изнет хора, ако са чули страните шумове, ето това. Да видим. Чакаме с нетърпение. О, тази вкусна с горски плодове торта отгоре. И ние я слагаме обратно в подаръка. Само да намеря. Ага, пак е тук. След това. Ето тук ги оставям тия. Ще отворим, ще отворим което е кое. Ето тази кукла. Хора, ще се върна след маничко. Да, хора, ето. Сега ще срежем внимателно. Ето. Това. Кръц. Ето. Тук кръц. И ето. Сега ще се оправя първо с косата. И ще се върна. Ето ме. Ето хора, вижте колко е красива косата е. Да, не можах да махна този етикет, но да. Оставя ето тук. Да. Следващото нещо, което за жалост съм отворила, защото не можах да се държа. Са, извинете, тук има всякакви буклуци. Къде ще знаме? Ага. Ето това бобче. То е някакъв тяло, който яде. Много го са яки. Това са почти като мокрото, само че това му трябва повече техника. А, да. И една колекция изтика, ви показвам. И ето тези има такива. Един момент. Такова имам още. И ето такова. Такива стикери и общо взето картинки. Да. Колекция. И третото е. Ето, чакай. Не, второто. Чакай, да, второто. Извинете, бъркам се. Второто е ето това цикло, който поглъща абсолютно всичко хора.
Но сега не може да фокусира. А да, забравих нещо. Ето това бобче е номер 418. Не може бързо да видите добре. А това бобче е номер 427. И последното бобче е с това най-сладичко и миличко. То е някаква... Какво топорче ли, не знам. И то е номер 462. Да, и последното нещо, което е най-голямо, ето това. Тази книга за отстояване, да. Вътре на калинката черния котерак хора. Това беше от мен и до скоро.